Пиян шофьор блъсна пешеходци в Бяла Слатина. Един мъж е загинал на място, а две жени са в тежко състояние. Близо 3000 новозаразени с COVID-19 за денонощието на фона на поредния пик от заболели в Бургас затягат мерките и решават дали да върнат учениците от дома. Реставрират покрива на Нотр-Дам с дървесина от вековни дъбове. Добър ден, това са обедните новини. По света и у нас. Пиян шофьор прегази с автомобила си мъж и две жени в Бяла Слатина късно снощи. Мъжът е починал в спешния център в града, а жените са с тежки травми. Шофьорът е задържан. Алкохолът му в кръвта е 1,44 промила. На място днес беше и окръжният прокурор на Враца. А повече за инцидента и започналото по случая разследване ще разберем сега от Гергана Гайдарова. Добър ден. Добър ден от улица Латинка в Бяла Слатина, където снощи около 19 часа се е случил инцидента. Всъщност това, което научихме от очевидци и роднини на пострадалата жена, една от двете, която е в тежко състояние в момента в болница в Враца. Всъщност шофьора на автомобила е дошъл тук с изключително висока скорост. Се е движил по тази улица. Блъснал е трима човека, един мъж, който за съжаление в последствие е загинал, както и две жени, една от които е и бивша негова съпруга. И двете жени са в тежко състояние, както казах. А всъщност единствено благодарение на ето този камък и стълб всъщност, той не е продължил по улицата и не се е стигнало и до още жертви на инцидента. Защото всъщност след като се е блъснал в този камък, той не е могъл да продължи да се движи с автомобила си. А ако продължил да се движи, той е щял да тръгне по тази улица Латинка, в края на която, както разбрахме от очевидци, е имало много хора. Всъщност това не е първият път, в който този мъж, който вече е задържан, създава проблеми тук. Както съобщиха и от окръжната прокуратура в Враца, там вече е имало една жалба от ноември 2020 година. Жалба от неговата бивша съпруга срещу него, а тук от роднини разбрахме, че всъщност той е притеснявал и други роднини на своята бивша съпруга. Но какво каза още окръжният прокурор на Враца Владимир Сираков? Нека чуем. Действително има една подадена жалба през месец ноември 2020 година от съпругата на това лице. Тя се казва Милка Петкова. Но тъй като деянията са извършени спрямо нея в село Бреница, което е в компетентността на районна прокуратура Кнежа, от районна прокуратура Бяла Слатина са изпратили в районна прокуратура Плевен материалите. Там колегите са действали бързо и има образувано досъдебно производство. А какво разказаха роднините на тежко пострадалата жена пред нашата камера? Вижте. Влезна ли утре този мъж, дето кара колата, ето бризи. И изкара един нож, те си пият на женския ден, 8 март, и удари момчето на това на убития. Отзади телнички. Удари го врата. Ади прибити го, влезна утре. И зади нож. Кой е той? И баща му идваше се от негаде. И той го удари един път. С колата ми казват там, бяха синовите ми тези там. Втори път се връща и го добива. С колата пак. Живеме тук на 5-6 къщи от брат ми. След като го удари, един път, два пъти и мира, три пъти и мира на него и на момента го дигат за болница и умира по пътя. Не е успял да оживе. Бориха се докторите да го спасат, но той свърши. Те това мога да кажа, защото не бег на момента, кога го ударил, след като стана инцидента. Е, това е. И двете жени ги е помели и тех тука. Едната, негова собствена жена, в момента в реанимация или в болницата,
опасна за живота, дават за живота 20%. С гръбначен съп е чупен, таза е чупен и краката е. И всъщност главата на 2-3 места е спукана. А иначе извършителя на това деяние вече е задържан от органите на реда и до края на деня ще бъде привлечен като обвиняем, това от Бяла Слатина. Благодаря ти, Гергана Гайдарова, за тежкия пътен инцидент в Бяла Слатина. В частен дом в град Шипка е разкрита модерна наркооранжерия. В няколко помещения са отглеждани около 600 броя канабис. Стаите са оборудвани с вентилационни и климатични инсталации. Къщата е собственост на 32-годишен мъж от Казанлък. Подробностите ще разберем сега от Десислава Петкова. Здравей! Добър ден от град Шипка. В къщата зад мен е разкрита тази лаборатория. Вчера, след подаден сигнал, когато идва тук, полицията заварва 32-годишният мъж, който се е грижил за растенията. Общо 5 от стаите в къщата са приспособени за оранжерия. Не е ясно от кога е съществувала тя и каква е била нейната цел. Към момента задържание отказва да дава обяснение пред полицията, която тук сутринта направи оглед, извърши претърсвания и изземвания. Това, което е ясно, че той се е грижил много добре за растенията, но повече подробности да чуем сега от директорът на областната дирекция на МВР и от окръжния прокурор на Стара Загора. При извършеният оглед е установено една добре оборудвана лаборатория. Помещенията в къщата са отделени с изградени вентилационна инсталация, инсталация за увлажняване, както и осветление от отоплителна инсталация, съвсем професионално направено и пригодено за отглеждане на растения от рода на конопа. Предстои да бъде извършено претърсване и изземване на съответните веществени доказателства, в това число и листната маса на конопа. Версията, по която се работи към настоящия момент, е с оглед престъпление по 354В от наказателния кодекс, който текст от кодекса предвижда наказание лишаване от свобода от 2 до 5 години и от 5 до 20 000 лева глоба. 32-годишният мъж, който е задържан, не живее в Казанлък, но тук в Шипка си идвал често, не контактувал много с съседите си. Това, което знаем за него, че е имал строителна фирма. Първоначално той бе задържан за 24 часа, но прокуратурата поиска удължаване на мярката му за срок от 72 часа, след което ще поиска и постоянният му арест. Десислава Петкова за разбитата нарколаборатория в град Шипка. COVID-епидемията у нас се разраства. В областите Плевен, Враца и Кюстендил заразените вече са над 500 на 100 000 души. За седмица заболеваемостта в София също се увеличава и инфектираните в града вече са над 480 на 100 000. В червено отново светнаха и областите Русе и Монтана. Така вече в 24 области заразените са над 120 на 100 000. Под критичните нива са общо 4 области. Най-малко инфектирани има в Търговище. Това е и единствената област в жълтата зона с под 60 заразени на 100 000. А в Бургас решават дали да затегнат противоепидемичните мерки. Причината е, че градът е сред населените места с най-висока заболеваемост от коронавирус, а значителна част от пробите са показали британския щам на заразата. С повече подробности оттам сега включваме Давид Сукнаров. Здравейте! По данни на Националната информационна система за област Бургас, общо 496 са заболелите на 100 000 души за последните 14 дни. Значително се увеличил и натискът към лечебните заведения. Както може да видите, и в момента има чакащи линейки. COVID-отделенията са запълнени на над 90%, като се очаква разкриването и на допълнителни легла. А всичко това налага обмисленето на нови противоепидемични мерки. Сред тях са задължителни носене на маски и на открито, както и онлайн обучение за учениците от 5 до 12 клас. Днес ще заседава Общинският кризисен щаб, който се очаква да излезе с решение в следобедните часове. Вижте още. Това, което ще предложим е за училищата, за маските на открито,
особено на обществени места. И това, което забелязваме като тенденция, като заболяемост, че новия щам, британския щам, който е над 90% вече преобладаваш в област Бургас, а и не само в област Бургас, свали възрастта. В смисъл боледуват по-млади хора. Наново линейките започнаха да влизат във вашите обективи и започнаха да се пълнят болниците. Различна е ситуацията в учебните заведения. В някои няма нито един болен ученик или учител според директори. Именно на тези места все още няма нужда от онлайн обучение, но разбира се, ако бъде издадена такава заповед, те ще се съобразят с нея. Вижте още. Това конкретно за нашето училище за мен не е задължително. Бихме могли да продължим така, докато не се наложи да карантинираме някой клас да мине на онлайн обучение. За сега нещата при нас са спокойни. Над 70% от учителите са вакцинирани. В нашето училище нямаме болни от COVID. Това е добрата новина. Всеки ден се осъществява много сериозен контрол на входната врата, мери се температурата. През последните два дни бяха преустановени зелените коридори за вакцинация в Бургас поради липса на ваксини, но още от утре имунизацията ще продължи, като Бургас ще настоява и за по-големи доставки от ваксината. Давид Сукнаров за ситуацията с коронавируса в Бургас и региона. Нови 22 легла за пациенти с коронавирус разкриват в болницата в Гоце Делчев от днес. За последното денонощие новорегистрираните случаи в общината са 15. Расте и броят на хората, които се нуждаят от болнично лечение. От седмица насам всички над 60 легла от трите COVID отделения на многопрофилната болница в града са запълнени. Мерките срещу COVID може да бъдат затегнати, ако броят на болните продължи да се увеличава. Това стана ясно след работно съвещание при премиера, в което участваха здравният министър и представители на Националния оперативен щаб. Противник съм на мерките с заповеди, но ако болниците изнемогват, ще наложим ограничения, казал Бойко Борисов. По разпореждане на премиера от днес, министърът на здравеопазването Костадин Ангелов прекратява отпуската си във връзка с предизборната кампания, за да се заеме изцяло с справянето с разпространението на коронавируса у нас. В 2995 са новозаразените с коронавирус. Положителните са 18% от 17056 теста, направени през последното денонощие. 503 пациенти са в интензивни отделения. Общо в болница са 5903. Излекувани са 1228 души. Починали са 150. През изминалото денонощие са вакцинирани 5501 души. Така общият им брой става 294132. 50653 са с две инжекции. Година след появата на COVID-19 в Италия, смъртните случаи вследствие на вируса надхвърлиха 100 000 души. Проучване показва, че почти половината от италианците одобряват въведените ограничения срещу разпространението на инфекциите. Сред новите мерки са влакове, свободни от коронавирус, и медицинска композиция, оборудвана като интензивно отделение. Италия стана втората европейска страна след Великобритания, преминала психологическия праг от 100 000 смъртни случая от COVID-19. Най-засегнат е регион Ломбардия, икономическото сърце на страната. В обращение по повод 8 март, премиерът Марио Драги заяви, че пандемията не е победена, но разпространението на вируса може да бъде овладяно чрез спазване на мерките, надеждата и в напредването на вакцинацията. На 10 март, преди една година, Италия за първи път стана голяма червена зона. Един от 20 наши сънародници беше заразен. Не сме и помислили, че година по-късно ще сме изправени пред същата извънредна ситуация. Строгите ограничения са другият тежък удар за третата икономика в еврозоната. Според проучване обаче 44% от италианците одобряват мерките, като само преди две седмици делът им е бил 30%.
Живот с вируса или по-скоро без него е възможен. Италианските железници пускат линия свободна от COVID. Влаковете ще се движат между Рим и Милано от началото на април, като всички пътници и служители ще бъдат тествани. По-късно подобни влакове ще има и към туристическите дестинации Венеция, Флоренция и Неапол. Отново италианска е идеята за медицински влак, оборудван като интензивно отделение. Той е в готовност да достигне всяка точка в Европа, където болниците са претоварени. Трите вагона разполагат с 21 респиратора и също толкова монитори, ултразвуков апарат, носилки и друго оборудване. Вечерният час в Нидерландия се удължава поне до 31 март. Министър-председателят Марк Рюте аргументира решението си с все още високия брой на нови случаи на COVID-19. Изключение ще бъде направено единствено за парламентарните избори между 15 и 17 март. Вечерният час беше въведен на 23 януари заради опасността от британския вариант на коронавируса. В Нидерландия остават в сила и други ограничения, като забрана за събиране на обществени места. До 15 април не се препоръчват и пътувания извън страната. Жителите на разградските села Йонково и Малко Йонково започват кампания за набиране на средства за асфалт, с който сами да запълнят дупките по пътя Разград и Сперих. Въпреки че е второкласен, той свързва областните градове Разград и Силистра и е доста натоварен. Постоянно стават ТТП-та, чупим колите. Даже сме катастрофирали. Тъмно, няма маркировки, дупки, нали? Чудиш се откъде да миниш. Въпреки многобройните сигнали до община, област и агенция Пътна инфраструктура, пътят не е ремонтиран основно от 15 години. Извършвани са само временни кърпежи с студен асфалт през пролетта, но до началото на есента дупките отново се отварят. Хората си плащат редовно винетки, данъци, искат нов път. За да го получат, решили да започнат дарителска кампания за купуването на асфалт. А ще събираме пари, какво да правим? Жителите на селата казват, че с кампанията искат и да иронизират институциите, за да им обърнат внимание. Затова сме тук, искаме този път, нали, да се ремонтира и спокойно да се пътуваме по градовете. Жителите на двете села се заканват да не плащат и винетки, защото според тях за такъв път не бива да се събират никакви такси, докато е в подобно състояние. Още целият район е против да се плаща винетки на тези пътища, разбитите. И глобите са много големи. От областната управа в Разград заявиха за БНТ, че за момента основен ремонт на пътя не се предвижда заради липсата на средства. Затова опасният участък ще бъде закърпен както всяка пролет, след като температурите се задържат трайно над нулата. Историческият парк в село Неофит, Рилски край Варна, обяви конкурси за художници и музиканти, които творят на историческа тематика. Идеята е да бъдат подпомогнати хората на изкуството в тази трудна година на пандемия. Конкурсите ще се проведат през месец май и в тях могат да се включат всички, които желаят. Участниците в конкурса тази година трябва да представят картини, чието сюжети са свързани с създаването и разпространението на българската азбука. Миналата година конкурсът печели художникът Мирослав Йотов. Това е много добър трамплин за всеки творец. Дори да не е спечелил доста от картините, така иначе от миналата година, примерно, си я скупиха. И са добре дошли всички мои колеги да участват. В конкурса могат да участват и деца. Картините ще бъдат изложени в галерията на историческият парк, а победителите ще бъдат обявени на 24 май. От 18 до 20 юни в парка ще се проведе и фестивалът Ново начало, където посетителите ще могат да видят възстановки на средновековни битки и концерти с българска музика. Ще има и конкурс за авторско музикално произведение, вдъхновено от славната история на България. Химни, които да водят хората в съвременната посока. България трябва да има мисия. Именно хората на изкуството, тези, които рисуват, тези, които свирят, те са хората, които трябва да поведат народа в тази посока, както е било и във Възраждането. Всеки може да гласува онлайн за химна, който е избрал на сайта на Историческият парк. Победителите ще бъдат обявени по време на фестивала. Наградният фонд е 30 000 лева. Всички знаем, че по време на коронавируса творците са едни от най-пострадалите, защото няма концерти, няма изложби и тези хора останаха без никаква възможност за препитание и развитие. По време на фестивала ще бъдат спазени всички противоепидемични мерки, обещават организаторите.
Край Париж ще започне изсичането на вековни дъбови дървета, които ще послужат за възстановяването на Нотр-Дам. Катедралата пострада сериозно при пожар през април 2019 година, а френският президент Емануел Макрон обеща дървеният покрив и готическия шпил да бъдат възстановени в оригиналния си вид. Набелязаните дървета трябва да бъдат отсечени преди края на месец март, защото след това дървесината ще стане прекалено влажна. Всеки един от стволовете се оценява на 15 000 евро. Те ще съхнат между 12 и 18 месеца преди да започне оформянето им. Продължават реакциите след интервюто на Опра Уинфри с британския принц Хари и съпругата му Меган. От Белия дом приветстваха куража на двойката. Кралски експерт и биограф определи обвиненията в расизъм към кралската фамилия като несъстоятелни. Белият дом определя интервюто на Меган и Хари пред американската телевизионна водеща Опра Уинфри за тяхна лична работа в качеството им на частни лица. На редовен брифинг през секретаря Джен Псаки все пак изтъкна куража им да говорят. Меган Маркъл е частно лице, както и Хари. Изисква се смелост от всеки, който излезе напред и говори за борбата за собственото си психическо здраве и разкаже своята история. Според някои коментари, думите на Меган Маркъл, с които тя фактически обвини кралското семейство в расизъм, са предизвикали шок сред британските поданици. Кралски коментатор обаче сподели други наблюдения. Пиша за кралското семейство и го следя от близо 40 години и мога да кажа, че никога не съм забелязвала и капка расизъм. Като удар по монархията определи интервюто PR-експертът Мария Конакчиева. В денят започва, тя посочи, че вероятно Меган и Хари са имали за цел да засегнат основно Уилям и Кейт, както и принц Чарлз. Ще отговори ли кралицата? Аз мисля, че не. Ако кралицата го решава, ако комуникациите нещо решат в много... Но тя отговори в нейното послание към британската общност. Тя каза, отдаденост непрекъсната и... чувство за отговорност по време на коронавируса. Тя искаше да ги удари тях в този случай. Експертът изтъкна още и, че Опра Уинфри не е задала неудобни въпроси. Интервюто е донесло на телевизия CBS приходи от 7 милиона долара, по 325 хиляди долара за всяка 30-секундна реклама. Застудяване и валежи не очакват. Ще има ли сняг? Ще ни каже сега Владимир Ковачев. Здравей! Добър ден! Да, потвърждават се очакванията за сериозна валежна обстановка през следващите дни. Причината – средиземноморски циклон, който ще премине през Балканския полуостров. Предупреждение за значителни валежи от дъжд и сняг е обявено не само у нас, но и в други балкански страни. Ще се образува и снежна покривка, ще има райони с виелици и условия за навявания. Подробности след малко в прогнозата. Стряскаща прогноза. Гледайте прогнозата за времето с Владимир Ковачев. А в Русия изпратиха зимата с ритуала Масленица. В Владивосток отдават особено голямо внимание на този ритуал, пренесен от езичеството до християнството. Местните хора приготвят задължителните руски палачинки, блина и включват се и в фолклорни спектакли. Кулминацията на тържествата, които ще отбележат настъпването на пролетта, е в неделя, когато е и ден за прошка. Акцентите в спорта ще разберем сега от Тереза Ставрова, която е в студиото. Здравей, Тереза! Здравей, Румене! Темата за съдийството у нас става все по-актуална през последните седмици, след редица критики към реферите. Тук възникна и въпросът как и от кого всъщност се определят съдийските наряди. Екип на БНТ провери това и ексклузивно пред камерата ни от съдийската комисия направиха показно на системата, одобрена от УЕФА, която на база различни критерии предлага конкретни съдии за дадени мачове. Как точно работи тя, ще видите след минути в спортните новини, така че очаквайте. Благодаря ти и гледайте и спортните новини с Тереза Ставрева. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Приятен следобед!